Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox. Или по-точно на Squid Game. Играта, в която предният път стигнах до финала и загубих, тъй като не знаех, че реално арената е тук между леглата. И аз си джитках наляво надясно и изведнъж умрях заради това, че съм извън терена. Днес ще се постарая да не допускам тази грешка и да гледам малко повече, защото, както знаете, понякога съм малко сляп. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и, разбира се, може да пазарувате ефтини игри от G2A. Освен това, днес в 20.00 съм наживо в Трово, като ще раздам безплатни 2 сабскрипшена за там. Така че двама от вас ще получат безплатно членство. Опала, започва се! Колко ли човека ще умрат на първия рунд? Бавно, но славно! Опала, до сега никой! А, има една жертва! Думнаха го. И още няколко човека. Опаля. Леле, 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 леле. Направо като на касатница стана изведнъж. То пич там си чупи кръста. Газ. Няма да успея. За съвсем малко. Айде, ние сме. Удри! Довиждане, приятели! Този пич за... Защо тича толкова бавно? Майко мила! Не мога да повярвам, че той успя да мине. Нещо буксуваше. Опа! Играем на бомбички. Някой сега ще бъде картоф и трябва да го предаде на останалите, за да не умре. Леле, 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 три картофа! Къде са? Аз изобщо ще видя ли човек, който е с картоф? О, леле, видях го! И е точно до мен! Двама! Бягайте, гадове! Ето го! Предаде го! Опа! Метна го на друг. Гръмна. Замина. А защо гръмна по-рано, не се знае. Нищо де, важното е, че оцеляхме. Олеле, нали знаете какво следва? Сега ще изгаснат светлините и ще трябва рязко да се тупаме. Добре. Виждам афаката. Така че ще се възползвам от това, за да направя някое убийство. Удри! А! И гарда може да ме бие! Това е... Как гарда ще може да ме бие? От къдя на къдя? То мене ме пребиха. Ужас! Ще изчака малко кръвта ми да се възстанови. И ще сляза да се бия и аз. Изобщо не го очаквах. Това е тотално безобразие. Добре, тези се тупат. Кой ще наделее обаче? Слизам. И атака в гръб. Какво унищожение само? Ела тук, ела, ела. Няма на къде. Бий по той там, бе! Бий по той там! Виж го на колко е! Е, той ще го убия. Стой, стой, стой! Ела, бе! Ела, бе! Уби го! Айде! Две убийства! Мале, колко съм лош само. Внимавайте от гардовете. То пич няма бухалка. Значи, е време да го пребия. Къде отиде? Умря. Доста бързо! Ела, ела, ела!
Не бягай! Мухамеде! Стой, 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 стой! Леле ще оцелее само с бягане. Мизерник! Нищо. Убих цели трима човека. Какво следва? Май бисквитките. О, не. Паркура. Така. Тука... предполагам поне петима трябва да умрат. Въпреки че е лесно. Айде успех на всички. Или пак не. Ето един вече се преби. Опа. Леко кривнах. Газ до дупка. Чакайте са, няма да върви една отпред. Тук знаем, че има препятствия. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Колко хора умряха само. Трима май. Така. Даваме нагоре по това. Точно поради тази причина забавих, защото знаех, че някой там ще го изненадат. Опала. Едва ли ще завърша първи, но това няма значение. Опа. Тук малко подскочих. Епичове, какво правят? Финишът не е на там. Нямам никаква представа. Окей. Стойте си там горе. Аз ще се прикрия зад палмата. За да не ме гледат. Какво направиха тези там? Защо се качиха горе? Нямам никаква представа защо тръгнаха нагоре. Тези двамата май няма да оцелят. Не знам. Оу, не. Оу, не. Паркура с водата. Може би единственото нещо, което ме притеснява. Тук предният път спечелих. Това беше може би нещо, което ми донесе победата миналия път, която аз така не си взех. Ох. Добре, потегляме. Сега сме много хора обаче. Направо безобразно много хора сме. Мисля, че успях да дръпна. Опаля. Дано се удавят всички. Има един зад мен. Спомням си, че по едно време загубих пътя, защото не знаех на къде да тръгна. Ето насам. Един вече го чукме, че умря. Нагоре. Хващам по най-сейф пътя. Не искам да рискувам. Тук мога да мина. Ето така. Опаланка. Ей, това единствено ме притесняваше предният път. Този път без проблем обаче. Така, почти съм най-горе. Всъщност не е толкова трудно, даже изобщо. Добре. Ето това може би е единственото нещо, което е по-притеснително. Накъде? Добре. Насам. Опала. И... бинго. Най-горе съм. Влизаме в това. И да се надяваме, че няма да дойдат други. За момента съм единственият човек тук горе. Чувам някой доста близо. Но не го виждам. Има доста време. Ама... наистина изключително много време даже. Ох, един се е качил. Ето го и третия долу. Опа. Приключи. Трима финиширахме. Нищо не правим, чакаме. О, не. Сега се бием. Ужас. Ако мога да го ступам единия, ще бъде супер. Ела. Ама не! Той гарда е на негова страна! Той гарда ме бие! Това е много тъпо! Ох, какво следва? Знам, че мога да го спечеля, но... ох, так!
Добре, като човек, който е завършил доста неща първи, не... Всъщност тук, ако съм тагер, ще бъде супер. Тагер съм. Идеално. Този падна. Тагнахте! Колко пъти трябва да докосна? Абе, маняк! Айде де, пипнахте! Добре, това не е честно. Ама аз наистина те тагнах! Убих ли го? Не! А, не ме интересува, ще те убия. Приятел! Приятел! Абе, айде стига, бе! Той е някакъв хакер. What the... Добре. Колко пъти трябва да го ударя по гърба с тази палка? Е, сега друг е тагера. Пълна простотия. Сега той е тагер. Няма да коментирам. Помощ! Помощ! Ще ме изядат! Знам си късмета! Ще ме изядат! Не! Беги! Ох, майко! Оцелях! Той умря! Добре, че ме смени тогава. Не мога да повярвам. Последната игра. Камък, ножица, хартия. А. Това не е честно. Как така? Ще се определи на камък, ножица, хартия. Отивам да си режа вените. Аз не мога да дам друго, освен... Чакай малко. Какво дадох? Дори не дадох. Добре, ще дам хартия. Изобщо не е прецакан този мод. Ние май не може да дадем друго освен хартия. Аха. Ето сега. Дано даде пак хартия. Не. Какво? А, играта ми избра автоматично. Дори не избрах. Това не е честно. Е, сега ще загуба. Аз дори не избрах. 1-0 за него ли е? Не знам. Yes! Къде пише резултата? Поздравление на оцелелите. Все пак. И двамата стигнахме до финала. И сега. Битката. Добре, той пиче излезе за секунда. А така. Оттам ти сваля кръв обаче. Не мога да го оцеля, бе. Добре, това е малко прецакано. Не малко, а много. Добре. Един удар. То аз съм на един. Аре, бе! Умрях. Как ме обърна така, не мога да повярвам. Yes! Yes! Мочкай! Изтръпнах. Спечелихме. Този път го изписа. Леле, изтръпнах.
Познайте на кой не му зачита отново победата. Мога ли да питам защо не ми я зачита този път? Този път изписа, че го спечелих. Тази игра е прецакана. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Squid Game, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.